Превишена скорост и загуба на контрол върху ските са причините инцидентите в Банско, обявиха от Планинската спасителна служба. Знаете, вчера загина румънски скиор след удар в скала извън ски зоната. Друг турист, англичанин, пък беше тежко ранен, след като се сблъскал с друг скиор на Шилигарника. В момента снегът е твърд и няма голяма опасност от лавини, казват специалистите, но все пак. Когато има наклони планина, винаги има възможност от свличане на снежна маса и затова туристите трябва да са доста добре подготвени и обучени какво да правят в такава ситуация. Уред за лавинно известяване, добра екипировка и познания за планината. Ако нищо от това не помогне, на ход са спасителите. Лавините се свличат извън пистите, а на пистите безопасността е в собствените ви ръце. Най-често се случват инциденти, защото скиорите се опитват да се и си надценяват възможностите, не познават планината, не познават пистите, не могат да овладеят ските, не могат да овладеят скоростта и се стига до такъв нелеп инцидент. Тук важи правилото – вторият пази този пред него. Най-вече разума трябва да надделее и най-важното е, както съм винаги казвал, да се върнем живи и здрави в къщи от екскурзията.